И здравейте хора, аз съм най-вървежен с мен куката и това е четвърти епизод от нашето оцеляване Sky Island. И предишния клип направихме къща. Познаваш ли, че ние сме пълни? Да. Да? Ой, извинявай. Давай. What the fuck ще спра. И така, кратка пауза. 30 секунди. Сега няма как да сложим блокове. What the fuck? Ние сме пълни дебили. Добре, почнал съм клипа. Не знаеш? Абонатите ще има на какво да се наслаждават. Толкова клипове наведнъж. Фермата ни всъщност добре се справи. Още не сме обрали. Ако искаш си направим цел да направим 2 стака хляба. Искаш ли? Искаш? Не. Хайде, хайде. Ще се само убивам. Еми, май нашата къща. Не знам защо направи. Ами, откъде ще намерим прозорци? Това е малко проблем. Доста голям проблем. Добре, ще стане тъпо в нашите клипове. Нали казахме, че ще разширим острова с слабове? Да, започвам. Не кой знае каква поредица. Надявам се да ви хареса. Надявам се да ви хареса. Надявам се клиповете да ви харесват, хора. Все така да продължавам докато... Не знам. Да не играем. Пускам го на хард. Хард. Ето, на хард съм. На хард сме. Искам да започна да се спамват мобове. Проблемът е още, че имаме слабо. Аз тук бия колостон генератора. Аз какво да правя, човек? Не знам.
сега ни трябват слабове, за да разширим острова, да го направим от всички страни. От всички страни. Не за това ще ни трябва доста. Ти редящ. Това е. И този епизод май ще е само разширение на острова. Малко ще ви е скучно. Няма какво се прави. В следващия епизод ще се опитаме да направим Mob Grinder. Не за XP. Нали сещаш за издигам високо в небето. Не знам колко блок ще беше. Трябва да проверим. И трябва да се спалват мобове. И когато се спалнат, ще паднат долу и ще умират. И ние ще убираме айтемите. О, човек, тежката ти ми се стъпи сякаш Diamond Chestplate. Аз съм с скина на Стив, нали? Да. Проблемът е, че има колко от мен, които не искат да убия. Знаеш какво? Какво? Чендър бутон. Много. Как щях да падна, човек, дебилно. Накосам от смъртта. И ще оставим листата сами да се щупят. Така дават по-голям шанс да пуснат сапли. Отколкото ги тупиш с... Ще направим чаркол. Добре. Трябват ни... Там ще ни трябва торчове. Ще направим Mob Grinder, нали? Да. Това е причината на такъв голям остров. Още да няма спалнати животни. Мисля, как ще си направим легло, ако не си набавим пример пая жина от пая, която може да ни помогне. Да, за легла. Да, вече тези сапи. За сега се справяме добре. Да. Но трябва да си... Добре. На толкова голям остров да няма... Да сме само ние двамата. Представи си. Игра на хард, човек. На хард. Може да се... Какво прави? Тези страни. Сервера ми излиза. Аз не имам интернет. Представи, човек. Този клип ще е само разширение на острова. Защо не ги правим клиповете през нощта? Имах предвид в Майнкрафт. Сега да ни видя ден. Но чакай да е толкова рано. 12 часа през нощта. Но чакай да е толкова рано. Може само 4 часа имаме шанс да останем. What the fuck? What the fuck? Не. Подпалих се за малко. Сега има малък страх. Трябва тук една
където има шанс Добре. мобове, дори без да ги усеща. Могат просто така да се спалват. Виж, гледай към мен. Гледай към мен. А къде си? За Да. теб. Това е надолу, нали? Просто трябваше. И аз ще се видя. Имам един левел, но... Бай-бай. What? Аз паднах във водата! Да. What? Имаше някъде в средата. Или в плавата. Да. Ето. Уау, брат. Тук е много готино. Да. Тук е много яко. Уау. Ара. Какво пък направи човек? А къде ме е кирката? Мен. Защо? Не знам. Добре. Почти свършваме. Купай кобостон, брат. Трябва ми слабо. Нямам кирка. Трябва ми слабо е, за да разширим ебания остров. За да се спалват шибани мобове. Да, но трябва да е ограден. Утре искаш ли да направим влог? Не. Защо? Защо? Не искаш да си показваш лицето? Не. И ще вървиш пред мен и просто няма. Брат ми. Добре, ето. Става ден. Свършваме клипа. Става нощ. Почваме клипа. И... Ама. Застани до мен. Ево. Чакай, стой там. Стой. Чакай. Не, тук ще превърна. Чакай. Елай на мястото си. Където беше? Където беше? До мен? Чакай. Да. И това ще от мен. Тук беше куката. И аз бях най-вървежен. И това ще е края на епизода. След 5 минути ще има друг. И това от мен ще се видим в следващия клип. Чао!